съм Даката и днес ще покажа няколко боя на тази арена. Това са спартанците. Вижте колко са въодушевени от битката. Сега ще дойдат и зомби гладиаторите. И ето ги, те са в онази клетка там. И чакат да бъдат пуснати. И ето битката започна. Спартанците нищо не са във форма и остават все по-малко и по-малко. Я виж ти! Всичките гладиатори се движат в група и убиват всички спартанци наред. Тази битка е спорвана. Охо! Почти не остана някой, който да им се опълчи. Някои спартанци се скриха в техната клетка, но несполучливо, защото гладиаторите също влязоха. Става лошо. Спартанците загинаха, както виждате. Не останаха никакви спартанци, само гладиатори. Сега тези гладиатори ще се изправят срещу друг опонент. И ето гладиаторите се изправят срещу снежните стрелци. Тези снежни стрелци са доста точни и не си дават. Битката пак е доста оспорвана. Виждате, че зомбитата не са явно са се уморили и затова по-бавно действат. Но все пак зомбитата също са силни. Не се знае кой ще победи. И снежните човеци победиха. Всички зомбита са мъртви. Искам да кажа, всички зомби гладиатори са мъртви. Снежните стрелци победиха. Сега те ще се изправят срещу друг опонент. Това ще бъдат стрелците. И ето битката започна. Навсякъде хвърчат стрели, снежни топки. Снежните стрелци и стрелците се бият много усърдно. Навсякъде има стрели и снежни топки. Олеле! Майче стрелците победиха. Не остана нито един снежен човек. Но сега стрелците дали ще се изправят, дали ще успеят да победят железните войни. И ето железните войни, както виждам, направо помелиха скелетите, направиха ги на пух и прах. Не остана нито един.
Това като че ли беше най-бързата победа до сега. И победителите са Железните войни. Въпреки че са двама, те победиха абсолютно всички скелети. И това беше от мен. И до скоро!